отговаряте на стадиона и съответно каква беше установката от страна на гидките по време на самия матч? Боги? Да почнем отзад напред, може би. По време на самия матч установката беше нормална, приятна, чак латино атмосфера, но наистина това, което в момента зрителите виждат на своите екрани, коренно се различава от това, което беше на стадион Христо Ботев под тепетата. Имаше закачки, имаше скандирания, но всичко така в рамките на нормалното. Имаше бомбички, но и това вече го приемаме, както се казва, в рамките на нормалното. Оттам нататък се връщаме тук, към този бой и включването си по телефона и след това по време на матча си мислех това всъщност, което е най-важното, като че ли не избяга. Въпросът е кой болен мозък е организирал тази схватка. Бог извиня, проблема е, че те са традиционни. Да, и кой още по-болен мозък си мисли, че по този начин може да помогне на своя клуб. Значи, нека да припомним само, че Локомотив Пловдив все още виси с едно решение на дисциплинарната комисия за наказване от евентуално лишаване от домакинство или матч при закрити врата. Да напомним това, че Ботев Пловдив така, особено преди около 2 години, като се кажеше фенове на Ботев Пловдив, полицията, където и да гостуваше жълто-черният тим, настръхваше. Не чак вдигаше ръце, но беше особено така притеснена и взимаше всички необходими мерки. Аз лично си мисля, че това, което наблюдаваме, може би е нещо заимствано от онези прословути английски фенове преди 20 на години. Казвам преди 20 на години, но тогава се стигна до една трагедия на стадион Хейзъл и тези английски фенове бяха озаптени след това от английската полицията. Се питам, трябва ли тук в България да стигнем до нещо подобно, до смъртни случаи, за да се ликвидират всякакви възможности за подобни схватки в зародиш. И друго нещо си мислех, между другото, Киро, едва ли не само в Пловдивската, въобще в полицията в България хората са толкова технически неграмотни, те не могат да погледнат по тези сайтове, фенски сайтове, където се оговарят тия мелета и съответно да имат информацията преди да се случи това нещо и да направят всичко възможно да бъде предотвратено. Да, полицията реагира. Виждаме, тук е пълно, в момента вече в кадра се вижда пълно с полицейски коли, пълно и с униформени служители, които правят всичко по силите си. За 2 минутки 10 патрулки дойдоха от жандармерия, след това вече дойдоха да предотвратят най-страшното. Но си мисля, че още малко усилия може би бяха необходими, за да бъде това нещо въобще предотвратено, да не се стига до виждаме какви неща. Пред очите на същите тези полицаи, кадрите мисля, че говорят достатъчно сами по себе си. Пред очите на самите тия полицаи. Момчетата продължават да хвърлят. И страшното е, че в този момент униформения няма какво да направи. Значи той може да прибере 1, 2, 3, както стана ясно, в нашото включване го казах, 8 души са прибрани на топло след тази схватка. Те ще бъдат съдени по бързото производство. Предполагам, че някои от тях така ще се добият с присъди в своето съдебно досие. Но не това е най-важното. Трябва ли някой от тези момчета след време да носи цял живот името убиец заради някакъв трагичен инцидент, който не дай си Боже, нищо чудно да се случи при един такъв евентуален последващ инцидент по улицата на Пловдив, защото, както казахте, това не е сега. Това става традиционно. Преди всеки матч между двата пловдивски отбора, Локомотив Пловдив и Ботев Пловдив, се организират такива боеве. Да, мястото е различно, не се дублира обикновено, изобретателни са феновете на миналата година бяха на улица Богомил до Сточна гара. Да, не, по-миналата бяха до Сточна гара, миналата година знам, че бяха до Коматевския възел беше договорено на мястото. Това е това, което си мисля. Далеч съм от идеята, че всички тези фенове на Ботев и на Локомотив Пловдив в този момент са пияни или другирани. Несъмнено между тях обаче има и такива провокатори, които не им пука от нищо. 3 потрошени витрини на магазини, 8 прибрани в ареста. Едно кафене поломено. Псевдофенове и едно кафене поломено. Това е статистиката от днешната схватка. За щастие. Казвам за щастие, защото размина се с най-тежкото, с отнет човешки живот. Леки телесни повреди, поне това е официалната информация от полицията. 10 души са се разминали с леки телесни повреди. Общо взето в рамките на 10 минути между 16:45 и 16:55 полицията успява да овладее ситуацията. Но
пак повтарям, на мен просто ума ми не го побира кой и как и защо го прави. Защото така в моите спомени се връщам към един матч между отборите на Локомотив Пловдив и Бероя Стара Загора в Б-футболната ни група преди близо 20 години, 20 и повече, когато Бероя спореше с Ботев Пловдив за първото място, гостуваше под тапетата. Тогава Локомотив победи с 1-0 и тогава си спомням завързани едно за друго черно-бели